И здравейте хора, аз съм Archerbull 231 и както виждате днеска сме в нашия сървър с DB Power. Кажи нещо. И който иска да влиза, ще оставя IP в описанието. И сега, като напишете на черта Warp, и тук ви излизат абсолютно всичките варпове, които ги има. Това нещо се е гличнал, ви го гледайте спално. Jump, Staff и други. Ето, например, отиваме на Staff, натискаме и хоп, той ме телепортира на Staff-а. Като напишете на черта Spawn, отивате на Spawn. И ето, ние сме онерите. И като напишем нещо в чата, онер и те. Напишите нещо в чата да видите, че си онер. Ето, и това е онер. И да, както казах, ще оставя IP в описанието. И надявам се да ви е харесал. Ако е така, ще пете лайк бутона и ще се видим в следващия път. Бай-бай!